Сега ще ви покажа един пентхаус в Корал Баха, Мексико, с джакузи, с барбекю, 3 стаи. Това е по-малката стая, цялата, нали, с телевизия, с баня. Тук с душ. Това е втората стая, по-голяма. Пак с телевизор, собствена баня. Тук излизаме на трето. Това е хола с кухня. Много добре направено. Тук също този диван може да се разтяга, да става легло. И от тук излиза на голяма тераса с гледка към морето, към океана. Има барбекю. Тук има някой в джакузито. И това е мастер бедрум. Пак с самостоятелна баня. Голяма самостоятелна баня и се излиза към антрето. Много красиво, много хубаво, с невероятна гледка, само за почивка.